В това видео ще ви покажем как да използвате смарт приложението Tuya с или без дистанционно в комплекта. Монтирайте осветителното тяло в обсега на Wi-Fi мрежа. Свалете приложението Tuya, създайте акаунт, преминавайте през различните режими, докато светлината започне да премигва. Добавете устройството в приложението. За да активирате дистанционното управление, включете осветителното тяло и задръжте бутон А за 5-6 секунди, докато светлината премигне. За да работи дистанционното, не премахвайте устройството от приложението.